Здравей, приятели! Имам новини. Съжалявам, че ви казах в миналото видео, че ще правя още едно с пластелин, но явно ще утре с другото, но не съм сигурна, понеже сега ще вече... Изнече ми така гласа. Сега ще вечеряме, после ще лягаме, все пак съм на училище в... Няма какво да ви показвам, така че ще го тренираме добре. Следно, аз съм на училище и затова трябва да си слягам по-рано, понеже после не мога да заставам и бъркам. Съжалявам. Закъснявам за училище. И да, за това съжалявам, че ви казах, но утре мисля, че ще го направя, но да. Едно от двете ще направя. Понеже може и двете, но не съм сигурна. Но ще направя 100 на 100 едно от двете клипчета. Не знам пета част от Вълци поне или пък за пластелин, но да, мисля пластелин да бъде утре, понеже всеки ден да правя по едно клипче филм, т.е. нали, не мога толкова време да отделям за клипове, имам си работи и домашна работа си, имам и други къщни, да кажем, работи и съм на училище и трябва да спа и да вечерям и да закусвам и всякакви такива неща. И да, за това съжалявам. И да, това бяха новините. И ако сте разбрали, мисля, че в понеделник ще си купувам вълчицата, която е 13 лева. Утре ще... утре понеделник, сега е четвъртък. И пък събота или неделя ще си взема, но по-скоро неделя или понеделник. Едно от двата дни. Неделя или понеделник и да. Това бях да иска да ви кажа и пак съжалявам. Не мисля да е моля ви. Наистина просто нямам възможност. Не знам дали ме разбирате, но дано да сте ме разбрали защо не мога по-скоро. И да, това бях новините. И да, съжалявам.